Барби е ма покет. Това са новите модерни кученца с сменещи си дрешки. Последна мода за всички нас. Два невероятни бутика с модерни кученца и удивителен гардероб. Всички модели да се явят на модното шоу. Екипът зад кулисите, готови? На пулта, диджей Фреди! Штрак, штрак, ти ме па! Пудра, грим, прическа, лак! Това ще пътя на слабата! Модерни кученца, много шик! Супер! Fashion Puppies, модерни кученца, бутик и гардероб!